Всички дечица, които посещават нашите съботни занятия, са билингви. И на практика нашата основна цел е да направим така, че тяхното езиково равнище да достигне езиковото ниво на децата, чийто език е майчин език е български. След като сме го сложили, държим ето тук и обръщаме. Проблема е, че помежду си в семейството и в общността те говорят основно на майчин език. Дайте всички деца да държим балони. Дайте всички майки да сложат брашно и тогава ще продължим по-нататък. Те просто не владеят езика и те не разбират какво им се говори. Дори тук имат огромно желание да участват, но понякога не могат да разберат правилата на играта и се налага други дечица да им превеждат на техния език, за да могат да бъдат адекватни в хода на занятията. В първи клас те първа никой не се занимава с това, те да учат български език. Всъщност целим да подпомогнем тяхното успешно навлизане в първи клас и изобщо продължаването в учебната система. Тъй като една част от тях никога не са били на детска градина. Ето миналата година имахме 3 или 4 дечица, които за първи път влязоха в някаква работна, в някаква учебна среда и те дори не знаеха начина по който се държи молив. Я да видя всички, имат ли такива балончета, пълни с брашно? Не, още не, имаме още малко. Майките, те участват в няколко дейности. Веднъж участват в ежемесечни съвместни занятия от типа на това, което днес се случи. И участват също и в психологическо консултиране. Да си представим, че от тези топчета можем да направим героите на нашата приказка. А сега майките да нарисуват на топчетата героите на децата си. Първо, за да могат да знаят какво трябва да правят с тяхното дете. Защото родителите в повечето случаи не полагат, нали, не казвам за нашите родители конкретно, но доста родители или са прекалено ангажирани, нямат възможност да обърнат време, да отделят време и да обърнат внимание на децата си, или не ги изслушват достатъчно, винаги не ме занимава с твоите глупости, а детето също има някакви негови проблеми и те трябва да намерят решение. Посещаваме, нали, всяка седмица, всяка събота, и както за децата, така и за нас не е забавно. И с български напредват много добре, и с рисуването, с материалите, с всичко станаха по-сръчни. Почват да пишат, моето малко по-големичко, почват да пишат буквите. Хубаво на децата. Да не стоят само в къщи и пръско. Много им помага на говора. Да. Ние сме, защото произходът не е бургоджийско. Не сме, нали, българи. Бургоджи сме. И това много ни помага как да общува с другите деца. Защото са няколко, нали, нации различни и много ни помага това. Как да говори, как да общува. Мамо ти в Минеска, тъй говорихме, тъй правихме и одобряваме го като цяло. Майките трябва да знаят, че знанието наистина е ценност. Това е първото нещо, което страшно ме стресира. Тук Ветово е известно с не до там добри неща и модела на успелия човек благодарение на знание, на можене е такъв модел в това градче. На практика почти няма. И особено в техните. Ами те са алуджиите тук. Нали, телефонните измамници. Кой беше ти в приказката? Дядото. Да. А коя приказка? Дядо и ряб. Харесва ми дето играят игрите. Научвам си всичко тук. Ти какъв беше? Кучето. Много приятели. Ничак не мога да ги разкажа. Това, което получаваме като обратна връзка от родителите, смятам, че нашата намеса е чувствителна. Вие видяхте децата, те искат, най-вече се отварят към взаимодействие, към контакт и към въздействие преди всичко.